прави внушение, че сте емоционално нестабилна и представлявате заплаха за детето. Затова ги водим тези разговори, не самоцелно, иначе си пиете колкото ви е сладко. Че е болен мозък този човек. Той не е добре съкъла. Нека да не съм добре, аз съм си Кога му се разболя мозъка? Мозъка, той винаги му е бил болен, обаче сега почна. Ама Били приятели, после станахте баджанаци. Благодаря, господин Игнатов, че са такова. Се таковахме. Да се уточним, че се видяхме. Добре, не сме се таковали, само сме се видели. Как разбрахте, че Красимира ви изневерява с кръстника си? Много пъти съм го разбрал това нещо. Как го разбрах? Хора ми го казаха. Идваше едно момиче у нас, приятелки бяха, Румине. Той ми беше всяка вечер у нас на масата. Рибите съм го хранил, луканки сурови ми ги изяваше. Не, един път съм... Вие го храните с рибици и той накрая обаче мине на десерта. Всяка вечер ми идваше у нас, той повечето буса, даже вътре в двора го вкарваше, път аз съм на работа, те двамата у нас. Те двамата, аз съм на работа, те се тряскат. Леле. Това е цялата... Треснахте ме с тази информация.